Здравейте всички! В днешното видео ще ви разкажа всичките тайни относно моята коса. Така че ако ви е интересно, продължавайте да гледате това видео. Добре дошли на моят канал и ако все още не ме познавате, аз съм Вики и аз съм от Русия. Но вече 8 години живея в България. В днешното видео по вашите запитвания отговарям на всичките въпроси, свързани с моята коса. Предварително в моят Instagram, ако все още не ме следвате, може да го направите, вие ме зададохте огромно количество въпроси относно моята коса. И днеска ще получите отговори абсолютно на всичките. Ще ви разкажа с какви преси изправям косата си, какви терапии прави, как подстригвам, каква ми е структурата. Абсолютно всичко важно, което смятам да ви разкажа, ще чуете в това видео. Ще ви помоля също да се абонирате за моят канал и да натиснете камбанка, ако искате да ни пропускате новите видеа. И предлагам повече да ни губим време и нека да започнем. На първо място смятам, че ще бъде важно да отбележа, че по принцип от природата моята коса не е права. Майка ми е с чуплива и даже може би къдрава коса, обаче за съжаление аз не съм с такава. Аз съм с някаква много странна, пореста, такава чуплива структура, но от 13 годишна възраст аз посещавам фризьор, който ми изправя косата по метода на кератинови химически терапии. В самото начало, когато започнах да правя подобни процедури, правих процедура, която се казва химическо изправяне на косата с продуктите на фирма Lakme. Бях тогава изключително доволна, защото за едно 13-14 годишно дете, което цял живот се мъчеше с това какво да направя на главата си, беше перфектно да видя, че вече аз мога да се справям сама, да си оправя прическата, каквато си искам и така нататък. Обаче, заради това, че тази терапия беше химическа, косата ми беше много изтощена, изсушена, но аз тогава не го забелязвах. За мен ми беше много важно да е права, нали, да ми е по-лесно. С време, естествено, приоткрих и други методи, за които ще ви разкажа малко по-късно, но смятам, че трябва да съм честна пред вас, да ви кажа, че такава коса, която виждате в момента, не ми е, нали, истинска. Не знам как да го кажа правилно, но сега, нали, тя е третирана с терапия и с преса, заради това изглежда така. Много от вас ми попитаха дали често мия косата си, нали, колко често, дали се омазнява бързо и така нататък. Сега, когато снимам това видео, е вторник. Михя, неделя. Ще ви сложа тук видео да видите как ми изглеждаше косата, когато беше мокра в неделя. Както виждате, не е чак толкова права, но когато се изсъхва, тя се изправя самостоятелно и аз после я изправям до такова състояние, което виждате сега, за да ми е хубаво. Съответно, сега косата ми, която виждате, е на горе-долу 48 часа от момента, когато съм я мила. По принцип, аз я мия всеки втори ден, т.е. например измих я неделя, днеска вторник, по принцип трябва да я мия днеска. Но понякога ме мързи или например ако нямам някакви важни срещи, вечери и така нататък, аз мога да я завържа на опашка и да изкарам още един ден така. Не смятам да мия косата си по-често, защото наистина може би заради това, че самата структура е такава, че е, нали, по-сухичка, по-пореста, косата не се омазнява толкова бързо и мисля, че заради това, че по принцип косата, нали, натурално ми е чуплива в корените, да, може би това е причина защо толкова бързо не се омазнява самата тази част и защо косата ми, нали, изглежда по този начин малко повече дни. Относно всякакви шампуани, средства, всичко съм докарала тук, сега едно по едно ще ви показвам всичко. Исках предварително да ви кажа, че това видео не е спонсорирано, аз наистина го правя, защото вие поискахте и както вече може би видяхте в Инстаграм, споменавала съм ето този шампуан, който е корейски на марка Kerasys. Едни от вас ми написаха, че по принцип в България вече има такъв шампуан. Аз реално този шампуан си взех от Русия, го докарах тука, взех си няколко такива, защото те са големи, по 470 грама, т.е. реално стигат ми за 1-2 месеца. И аз помня, докарах много такива, после майка ми ги докара и съм изключително доволна, защото смятам, че този шампуан супер хидратира и създава блясък на вашата коса.
Но проблемът му е, че особено сега в този апартамент, в който съм в момента, с душ и с много странно налягане, че водата буквално по капка капи от душа, аз не мога хубаво да си я измия. Цял живот съм живяла с ванни и по принцип аз лягам цялата в ванна, нали, косата ми плува и заради това хубаво се почиства после с, нали, водичка. А сега с душ много ми е трудно и аз нямам търпение вече, нали, да се премести в моята си апартамент и да използвам ванната, но за сега имам такива проблеми. Понякога ми се струва, че този шампуан не може хубаво да ми измие косата. Опитвала съм някакви други шампуани. Аз търся някакъв такъв шампуан, който ще ми даде ефект на реално много хубаво почистен скалп. Нещо от сорта на Deep Cleaning шампуан. Така че ако имате някакъв такъв или, например, ползвате или знаете, ще се радвам наистина много, ако ще ми споделите това нещо в коментаря долу. Наистина, много ви моля, ако знаете нещо, да ми го кажете. Даже съм купувала шампуан на марка Здраве. Знам, че те не са много скъпи, но намерих един, който беше за дълбоко почистване. И общо взето мога да кажа, че то се справя, но аз бих предпочла да намеря нещо, така да кажем, нали, по-хай quality. Не съм сигурна, че Здраве е точно high quality, но и не мога да кажа, че е лошо quality. Видях, че на тази марка има някакъв deep cleaning шампуан, може би ще го пробвам. Като ще го пробвам, ще ви разкажа дали ми хареса или не. Но за сега мога да кажа, че тази конкретна серия много ми допада. И естествено имам и маска на същата серия. Също имам и кондиционер, или как се казва, балсам от същата серия, което по принцип се слага, нали, шампуан, кондиционер или балсам след това маска. Но тъй като ме мързи, разбира се, аз използвам само маска и тези балзами, кондиционери ми стоят просто така. Може би някой ден ще ги използвам също. Маската тази наистина е много добра. Хидратира. Тук пише по принцип, че е за Frizzy Curl Relaxing Care for Calmer Smoother Hair. Тоест за такива фризи, може би пак, нали, чуплива, тоест изглажда. Може би това е, нали, още една причина защо косата ми изглежда, нали, така бластаща, мека и така нататък. Не знам. Ще ви покажа и другите неща. Може би сами ще отговорите на този въпрос от какво точно тя изглежда така. Но за сега мога да кажа, че ето тези два продукта. Използвам ги вече от няколко години и съм доволна. Но търся някакво нещо за дълбоко почистване. След както съм измила косата, естествено идва ред на изсушаване или, нали, неизправяне. По принцип, в повечето случаи аз оставям косата си да се изсъхне самостоятелно. Мога, например, да я измия преди да легна да спа. Не се притеснявам да спа с мокра коса, знам, че не е много хубаво. Но честно казано, не виждам дали има голяма разлика. Може би с времето, не знам. Но все пак смятам, че е по-добре да се изсъхне натурално, отколкото да я сушавате с сушоар. Но понякога, естествено, използвам и него. Преди да го използвам, използвам ето такава термозащита на Schwarzkopf Gatsby Guardian Angel 220 Heat Protection. Доволна съм. Това вече ми е сигурно 6-та бутилка. Не знам как работи там вътре в самата коса, но смятам, че много добре я пази, така че препоръчвам. И наистина смятам, че не е хубаво да правите каквито да са неща с сушоар и спреси, без да използвате термозащита. Сушоар, който използвам, когато ми е нужно да изсуша косата си бързо, е ето този от Philips Thermoprotect 2300 Volt или Watt 4X Ionic. Има тук два режима стандартни, има режим за такова термопротект, защото той е термопротект. Да, и винаги, почти винаги, използвам тази степен на топлина, не знам как да го кажа правилно. И има отделно купче тук за по-хладен въздух. Това нещо знам, че по принцип, нали, там се прави някакси с специални четки, аз не мога да го правя, просто не знам как. Заради това просто си сушавам косата си така. И след както тя ми изсихна поне малко, използвам четка и почвам просто да я суша така, след което използвам и пресата. Може би на някой от вас ще му бъде интересно за четката. Тя е такава стандартна, като Tangle Teaser, като четките на макадамия. Тази ми е конкретно от Cactus. Сигурно сте ги виждали в Instagram моя. Имаме една по-малка версия за пътуване. Доволна съм, не ми електризира косата. Общо взето повече няма какво да кажа за тази четка конкретно. Относно пресата, ви постоянно ми питате за моделът. Ето,
пак Philips. Може някой да помисли, че това видео е спонсорирано от Philips, но уви не. Общо взето, да, това е моята преса. Ако ме следите в Instagram, знаете, че това ми е втората такава преса, тъй като първата ми се ръждяса някъде ето тук, защото тук се върти и някъде там прекъсна контакта. Аз я оправих тази преса, така че вече имам две. Ако имате нужда от такава, която е залепена малко, но пак работеща, мога да ви я продам, ако имате интерес. Тази конкретна съм я взимала на отстъпка. Тя по принцип беше 165 лева, аз я взимах за 130 в магазин Технополис. Просто в денят, когато аз реших да си изправим косата, разбрах, че тази другата не ми работи. Отидах в магазина и попаднах точно на отстъпката и си я взимах. Много съм доволна. По принцип изправям винаги на към около 160-180 градуса. Ако ми е нужно по-бързо да стане, изправям на 190, но в по-редки случаи. Затова смятам, че 160-180 градуса не гори чак толкова силно косата, особено ако използвате и термозащита. Когато изправям косата с преса, използвам и ето такава чечица, с която така захващам. И така ми става по-удобно. И не помня точно откъде си взимах тази, май от някакъв такъв фризьорски магазин. Имала съм подобна, използвала съм я, може би, не знам, 6 години от някакъв Oriflame беше. После се счупи и си взимах тази и за сега ми върши работа. Фирмата е Eurosteel. Има тук номерче, ако искате мога да ви го напиша в описание. Много е по-лесно да си справя косата така, защото аз косата, когато справям, ги деля на редове. После е така, с помощта на такива някакви неща, нали, я задържам. И по този начин изправям косата си, така да кажем, по-качествено. След както съм изсушила, след както съм изправила косата, аз използвам ето тези два средства. Отскоро разбрах, че не е хубаво да нанасите олиото върху косата си, без да нанесете нещо като защитно преди това. Това ми е от Kayun Keratin Smooth Two Face Spray. Аз използвам него, т.е. просто разпръсквам по косата си след както съм я изсушила и след това само на краищата нанася малко от това олио и заради това коците изглеждат малко по-добре и, нали, хидратират се. Този продукт със сигурност знам, че има по магазините. Този продукт най-вероятно ще трябва да поръчите в интернет, но аз реално смятам, че може да намерите някакъв подобен такъв. Стига да знаете, че преди олио трябва да използвате нещо освен термозащита. Имаше и въпрос относно всякакви домашни маски, домашни средства. Напреди съм правила някакви там маски с горчица даже, за да ми порасне косата, но сега, тъй като нямам особено много време и предпочитам по-добре да седна и поговоря с вас, отколкото да правя домашни маски, не ги правя, така че няма какво да ви препоръчам. Мисля, че ако искате да ги правите и да експериментирате с тях, може да отворите Google и да напишете някакви топ страшни домашни маски за косата, но честно казвам, не мога да ви препоръчам нищо, тъй като на мен ми е по-лесно да си доверя на нещо подобно. Знам, че работи и няма никаква занимавка. Относно грижата в период на лятото. Реално, не знам, може би сте забелязвали, но в повечето случаи на плаж съм с някакъв вид шапка или нещо подобно. Вече не се пъка чак толкова силно, особено лицето, заради това главата ми е винаги някъде на сянка. Иначе някакви особени средства за защита, SPF, нещо такова за косата, не използвам. Може би е редно да започна, но за сега не го правя. Не знам, напишете ми в коментари, ако вие го правите ли или смятате, че хубаво да се прави. Ако вие го правите, напишете ми с какви продукти, дали сте доволни и така нататък. Ще се радвам да поговорим с вас коментар на тази тема също, тъй като не съм особено запозната по този въпрос, но тъй като имаше такъв въпрос, реших да ви отговоря на него все пак. Също имаше въпрос относно изправянето, колко често изправям косата си. Както сигурно вече разбрахте, изправям я всеки път след както съм я измила и реално така се получава, че мия косата си два пъти на седмица. Значи толкова и изправям косата си. Задържа ли се? Да. Всъщност сега, откакто съм изправила в неделя, не съм я изправила повече, както виждате, права е, но ако ще започна да правя косата си на опашка или на някакъв такъв кок, естествено
тя ще стане ето така и ще е нужно или да я измия пак, или да я изправя с пресата. Но тъй като тези два дена съм слагала буквално един такъв мек ластик, буквално така на опашка, не ми се налагала да я изправям повторно. Относно кератинова терапия и подстригване, тъй като тези две неща правя ги заедно, ще ви разкажа сега подробно за кератинова терапия и за подстригването ми. Много от вас ме питаха в кой салон ходя, кой ми прави всичко това, какви са терапиите и така нататък. Така се получи, че аз абсолютно случайно открих моят фризьор. Той е от Молдова, казва се Сергей, и той има собствен си салон, ако не бъркам, май и неговият, в квартал Подуяне, някъде там до Хаджи Димитър. Аз като съм живяла на Оборище ми беше по-удобно, сега не чак толкова, но аз отивам там само заради него и препоръчах на моите приятелки също. Всички останаха супер доволни. Терапиката, която той ми прави, са две. Правим е едната изправяща на корени и другата, която се нарича ботокс, т.е. тук се прави кератин изправящ, тук се прави ботокс, който, нали, хидратира, подхранва косата долу. Не знам как се казват тези две терапии, знам, че напреди правихме тук горе JQ и тук Honma Tokyo, но сега и двете неща са нови, не съм го питала какви точно, но съм доволна от резултата, защото когато измивам косата си, ми е много полезно да я изправям после и понякога мога даже да ни я изправим, просто тя няма да изглежда така. Ще изглежда, нали, малко така по-пухкава, но иначе пак ми харесва и аз мога да направя, например, някакви плитчици и после тя изглежда съвсем-съвсем уникално. Бляскава, гладка, мека, много красива. Наистина смятам, че тази терапия ми помогна много да пусна моята коса, защото когато косата не е, нали, в хубаво състояние, тя почва ето тук, нали, там където са такива изцифнали, цевчащи краищата, да се троши. Не знам, такива думи сложни, аз използвам днеска, господи, господи, в този ран час, не знам, какво си го причинявам аз. И да, всъщност тя почва, нали, да се чупи, буквално, и на мен ми беше много трудно, доста години, да я пусна. Сега вече съм доволна от дължината, ние с Сергей търсеме такава дължина, за да мога да я направя на черта. От вас ми ще тръгвате да научих това изражение. И може би в края на година вече ще се постриги някъде така, на едната чертичка, само че тя ще бъде малко по-дълга и вече ще поддържам тази дължината. Някои от вас също ми казаха, че терапиите по принцип не са хубави за кожата на коса, защото съдържат формалдегид. Да, някои от тях съдържат, но аз знам точно, че съществуват такива, които реално могат да се правят даже на децата и бременните жени, така че просто трябва да проучите този въпрос. Не казвам, че сега, например, където да отидете, ще намерите хубава такава терапия. За съжаление, има много некачествени такива, така че проучете този въпрос. Ако, например, ще намерите някакъв майстор с такива терапии, попитайте го каква ваша е терапия, нали, на каква марка, проучете този въпрос в интернет, напишете всичко, задайте въпроси на някакви ваши, не знам, може би някой вече е правил такова нещо. Аз просто за него мога да кажа, че съм сигурна в този човек и както вече казах, нали, това видео не е реклама, заради това няма чак толкова, нали, да споменавам всичко. Ако на вас ви е нужно, отидете в описанието, аз ще оставя там информация за всеки случай, за тези от вас, на които това нещо му е нужно. Ако не искате, нали, да се влияете от това, каквото аз казвам, просто ни отваряте описанието. Заради това аз тук нищо не конкретизирам, не казвам особено някакви неща, някакви марки, просто ви споделям моят опит. И да, относно подстригването, също, моята приятелка преди 3 дни беше пак при него и тя каза, че наистина много очарована от начина, по който той подстрига косата. Не знам как той прави, там някакси така прави всичко, не знам. Въобще зато има някаква техника и съм много доволна от нея. И не знам дали знаете, но аз подстригвам косата си винаги по лунен календар. Аз поделям най-благоприятните, така ще кажем, дни в моят инстаграм. Има там един highlights, който се казва подстригване, може да проверявате. Качила съм за август, май и за септември вече дни. И редовно така ги качвам, защото и вие вече започнете да вярвате в това. И аз вярвам. Има там два варианта. Или намаляваща луна, или растяща луна. Аз винаги се подстригвам на растяща и избирам определени там дни,
по календар, които са най-най, така да кажем, добрите и искрено вярвам в това. Не знам колко е истина, но аз смятам, че може би това нещо наистина помогна да порасна моята коса. И тъй като вече сме на вълна порастването на косата, аз реших да ви отговоря на въпрос как, нали, я пуснах. Вече казах, че аз смятам, че наистина ми помогна кератинова терапията, че аз използвам термозащита и косата ми, нали, по-здрава сега. И също така смятам, че най-вероятно витамините, особено такива като омега-3 и по принцип, нали, сбалансирано правилно хранене, наистина помагат за косата да расте по-бързо. Също така пия и биотин. Биотин е точно такъв витамин, който помага за кожа, кости, ногти и коса. Така че няма да ви препоръчвам някаква конкретна марка. Моят е от един сайт, Omega 3 ми е от MyProtein, но вие може да си ги вземете от аптека или, например, знам, че има една много хубава фирма, която се казва Solgar. След както ми свършат тези витаминките, които имам в момента, може би ще опитам и витамини на марка Solgar. Но някои хора смятат, че витамините са една голяма измама. Аз пия поне тези, не винаги. Сега, например, спрях, правя като курсове, например, 2 седмици пия, после не пия. Но, често казано, мисля, че омега-3 е нужно и важно да пием всеки. Така че, ако още не го правите, мисля, че може да опитате. Също имаше въпрос относно това дали съм си боядисала косата понякога или не съм. Не съм, това е истинският ми цвят и тъй като вече казах, нали, косата ми е такава малко по-различна от стандартна, аз смятам, че ако ще почна да я боядисам, ще стане много зле, тъй като и без това тя ми е, нали, не е много сухичка, но по природата е много сухичка и за какво е нужно да я изсушавам още повече. Също така, вие ми попитахте да ви покажа как по принцип правя опашка, как по принцип правя някакви кокчета. Аз реших защо пък да правя всичко това тука. Може би, ако искате, аз мога да направя, например, отделно видео с някакви такива лесни прически. Не знам, ако на вас това е интересно. Вие знаете, че аз особено не съм по прически. Единствените ми прически са, нали, опашка така надолу, кокче надолу, кокче нагоре и до там. Но все пак, ако искате, аз мога да направя някакъв ресърч, може би да открия някакви нови вариации на прически. Така че напишете ми в коментар, ако искате и такова видео. И следващото видео ще мога да споделя нещо и по тази тема. И това беше всичко, мили мои. Аз се надявам, че не сте уморени все още, тъй като видео стана много дълго. Седнах тук пред вас без какъвто да е сценарий горе-долу. Отговарях на вашите въпроси и на мен ми беше изключително приятно да поговорим в такъв формат. Ако на вас ви хареса това видео, ще ви помоля да ми подкрепите с палец нагоре. И разбира се, ще ви напомня да се абонирате за моят канал и да натискате на камбанката, за да не пропускате новите ми видеа. Пишете ми в коментар отговора на всичките въпроси, които съм ви задавала в това видео и също може да ми напишете предложение или вашите изисквания относно това какви видеа на вас ви харесват най-много, може би някакви неща, които имат спешна нужда, освен видео за Жената Плюс. Аз знам, скоро ще бъде готова, не се притеснявайте. Също така исках да ви напомня, че в Instagram постоянно споделям всякакви истории относно моето ежедневие, относно сегашния ремонт, който правя в момента. Така че може да ми последвате и там, ще се радвам много. И да, общо взето няма да ви се бавя повече. Пожелавам ви хубав и успешен ден, целувки и чао-чао!